Здравей! Казвам се Илияна и съм собственик на агенция за запознанства на семейно ориентирани хора в София Diamond Love. Сигурно си мислиш, че хората, които търсят сродната си душа чрез агенция, имат някакъв проблем, за да не могат да я открият по естествен начин. Нищо общо с истината. Какво означава по естествен начин? На улицата? В някое заведение? Или интернет сайт за запознанства? А някой знае ли нещо за този човек? Тя или той могат да се представят за каквито си поискат. При нас членуват хора, които са интелигентни и осъзнати, знаят какво искат и къде искат да стигнат. 90% от тях са с висше образование и успешна професия. И са се изморили от запознанства с хора, които се представят за едни, а в последствие се оказва, че нямат нищо общо с артистичния си образ. А ти? Не цениш ли времето и емоциите си, за да ги раздаваш на хора, които не го заслужават? Конфуций е казал: имаме два живота. И втория започва едва тогава, когато осъзнаем, че всъщност е само един. Не пропилявай своя.